5 века България живее под османска власт. Но свободата никога не изчезва от сърцето на народа. През 1876 година избухва Априлското въстание. Един от най-активните центрове е Търновският революционен окръг. Тук, под водачеството на млади и решителни дейци като Стефан Стамболов, се създават комитети, организира се подготовка, разпространяват се оръжия и прокламации. Въстанието избухва преждевременно. Липсата на достатъчно оръжие и координация не успява да сломи решимостта на въстаниците. Макар и потушено, то показва на Европа, че българите са готови да жертват всичко за свободата си. Година по-късно започва Руско-турската война. Боевете при Шипка се превръщат в символ на героизъм. Българските опълченци защитават прохода с цената на живота си. И на 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор. След дългите години на борба, България отново се появява на картата. 3 март е повече от историческа дата. То е памет за въстанията, за опълченците, за саможертвата на хиляди знайни и незнайни герои. Свободата не идва изведнъж. Тя се ражда в комитетите, в въстанията, в битките и продължава да живее, докато я пазим.